LA Knight е новият шампион на САЩ в WWE Стефани Вакьор. Two belts, аз съм Георги Даскалов Годжи, а вие гледате Всичко туш. На 11 март тази година се проведе NXT Roadblock. В него шампионът на NXT Оба Феми запази своя пояс срещу претендента, шампиона в X-дивизията на TNA, Мус. Братята Харди запазиха своите так пояси на TNA срещу отборът на Фраксион. И в главният матч на вечерта Стефани Вакьор се изправи срещу шампионката на NXT Джулия. В матч победителката взима двата пояса. Пояса на NXT шампионка и пояса на Норд Америка, т.е. на Северна Америка. В крайна сметка, след вълнуващи обрати, Стефани Вакьор се поздрави с победата. Стефани Вакьор Two Belts. LA Knight спечели мини турнир за определяне на претендент номер 1 за щатската титла на Световната федерация по кетч. Впоследствие той предизвика шампиона Шинске Накамура и го победи. LA Knight е новият шампион на щатите в WWE. Yeah! След като станахме свидетели на изненадващата за мнозина победа на Io Sky над Рия Рипли за световната женска титла в федерацията, видяхме как Io Sky удари по един шамар на двете бъдещи най-вероятно претендентки за нейния пояс. Така, тя доказа, че не е третото колело между Рия Рипли и Бианка Белер. По всяка вероятност вървим към тройна заплаха на кетчмания между шампионката Io Sky и претендентки победителката от елиминационната клетка Бианка Белер и бившата шампионка Рия Рипли. В последният епизод на Първична сила видяхме завръщането на The Tribal Chief Роман Рейнс. Той на практика се намеси в матча между Сет Ролинс и CM Punk, който беше в стоманена клетка. Роман Рейнс издърпа Сет Ролинс извън клетката, като по този начин го направи и победител в матча. Впоследствие го нападна и се опита дори да го довърши на стълбите, но беше спрян от официалните лица на WWE. След това Роман Рейнс влезе на ринга и нападна CM Punk, който преди това беше обгрижван, така да се каже, от Пол Хейман. Това със сигурност не се е харесало на The Tribal Chief. И очакваме бъдеща драма в посока Роман Рейнс, Пол Хейман. По всяка вероятност на Catchmania 41 в Лас Вегас, Невада, ни очаква тройна заплаха между Роман Рейнс, CM Punk и Сет Ролинс. Илайджа, бившият Илайас в WWE, направи своят TNA дебют. Той участва в так матч заедно с шампиона на TNA Джо Хендри срещу дебютиращите братя Колон. След тяхната победа, т.е. победата на Джо Хендри и Илайджа, съвсем наскоро вторият направи своя сингъл дебют срещу Брайан Майърс. Това е за сега от мен. Аз бях
и оставам Георги Даскалов Годжи. Абонирайте се за канала, дайте един палец нагоре или надолу по ваше усмотрение. Усмихвайте се повече. Чао и до нови срещи!